Terve teille kaikille. Здравейте всички! On mahtavaa olla täällä. Много е чудесно, че са тук. Halleluja. Ja mä uskon, että Jumala tulee puhumaan meille tänään. И вярвам, че Господ идва да ни говори тази вечер. Koska jos te lähdette minua kuuntelemaan, tai suomalaisia kuuntelemaan, Защото ако вие сте дошли да слушате някой си филмандец, te petytte. вие ще се... ще се смутите. Mutta jos Pyhä Henki saa puhua täällä ja Но ако Святия Дух дойде и започне да говори, тогава е друго. Halleluja. Rukoillaan vielä tässä. Нека да се помолим. Taivaallinen Isä, Небесни Отче, me odotamme sinua. ние очакваме от Тебе. Jeesuksen nimessä. В Исусовото име. Me sidomme jokaisen pahan hengen. Ние вързваме всяка тъмна сила. Halleluja. Jeesus, me kiitämme sinun voitostasi. Исусе, ние Ти благодарим за Твоята победа. Sinä olet voittaja, Jeesus. Ти си победителят. Tänä iltana, И тази вечер, tässä kokouksessa, в това богослужение, kiitos Pyhä Henki, mitä sinä teet. благодаря Святи Душе за онова, което Ти вършиш. Avaa sinä sanaa. Открий Словото си сега. Puhu sinä niin kuin sinä tahdot. Говори както Ти желаеш. Tee mitä sinä tahdot. И върши онова, което Ти искаш. Jeesuksen nimessä. В Исусовото име. Amen. Амин. Jumala on kutsunut minut julistamaan armoa Jeesuksessa. Господ ме е призвал да проповядвам милостта, която е в Исуса. Ja siitä on pitkä aika, kun mä viimeksi olen käynyt Bulgariassa. И дълго е времето, откакто за първи път бях дошъл в България. Se oli silloin kommunismin aika. Това беше по времето на комунизма още. Ja me käytiin joissakin seurakunnissa vielä. И тогава ние посетихме някои църкви. Mutta nyt on uusi aika. Но сега е ново време. Ja Jumalalla on suunnitelma jokaiselle aikakaudelle. И Божият план е нов за всеки един период от време. Amen. Halleluja. Tälle sukupolvelle Jumalalla on ihan oma suunnitelma. За това поколение Господ има съвършено друга тенденция. Amen. Me luetaan täältä roomalaiskirjasta. Ще прочита от посланието към римляните, 3. luvusta. от 3 глава, Ja sitten jakeesta 21. от 21 стих Jakeeseen 24. до 24. А сега и независимо от закона се яви Божията правда, за която свидетелстват законът и пророците, т.е. правдата от Бога чрез вяра в Христа Исуса. За всички и на всички, които вярват, защото няма разлика. Понеже всички се грешиха и не заслужават да се прославят от Бога, а с Неговата благост се оправдават даром чрез изкуплението, което е в Христа Исуса. Amen. Nyt tämä sana vanhurskaus. Тази дума Sana vanhurskaus.
Ne saavat lahjaksi vanhurskauden. Se on 3. jae. Nyt se Jumalan vanhurskaus. Ja 3. luku ja 21. 21. Nyt se Jumalan vanhurskaus. Tässä on Jumala... Joo. Tässä on vain totuus. Joo. Nyt se alkukielisen totuuden paikalla on sana vanhurskaus. Тук се казва за Божията правда, в оригинала е Божията праведност. Ja se on alkukielessä sana dikaios. И в оригинала на гръцки това е думата дикайос. Se tarkoittaa oikeutta. Това означава права, право, Pyhä, или святост, synnitön, невинност, puhdas. чистота. Ja nyt puhutaan, että Jumala on tämä dikaios. И тук се говори, че Бог е именно това дикайос. Ja Paavali sanoo, Павел казва, että nyt tämä dikaios, и че именно това дикайос, pyhyys, или че святост, oikeus, права, puhtaus, чистота, synnittömyys, невинност, täydellisyys, съвършенство, se lahjoitetaan ihmiselle. това беше подарено на човека. Uskon kautta, Чрез вяра, lahjana. като подарък. Halleluja. Ja tämä on armoa. И точно това е милостта. Ja nyt tämä dikaios, Точно това дикайос, Paavali sanoo, за него Павел казва. se annetaan ilman lakia. То се дава без да има закон над него. Ja se tarkoittaa sitä, Означава, että ihmisen ei tarvitse itse yrittää saavuttaa sitä. че човек не е необходимо лично да го търси, да го изпроси или да го заслужи Omilla teoilla. с свои дела. Jeesuksessa, В Исуса, ihminen, joka on Jeesuksessa, един човек, когато е в Исуса, hän on tämä dikaios. той е точно това дикайос. Или святост, чистота, нали? Amen. Ilman omia tekoja. Без неговите дела. Ja nyt monet uskovatkin, Много вярващи дори, kun he ovat tulleet uskoon, когато са повярвали, niin jos heillä on syyllisyyttä, ако имат някаква виновност в себе си, he yrittivät poistaa sitä syyllisyyttä. те искат, те по някакъв начин гледат да махнат тази виновност. Ja yrittävät niin kuin hyvittää sen Jumalan, hyvittää Jumalan. И се опитват Maksaa Jumalan. да заплатят тази виновност, за да могат да се харесат на Бога. Ja tämä johtuu siitä,
И това идва оттам, että uskova ei ole ymmärtänyt че вярващият не е разбрал Jumalan armoa Jeesuksessa, Божията милост в Христа Исуса. vaan hän ajattelee, Но той си мисли, minun pitää tehdä jotakin, аз трябва да направя нещо, että minä saavuttaisin че да мога да получа tämän dikaioksen. това дикариус или светостта. Ja nyt Jumala on tehnyt siitä Бог е dikaioksesta извършил това, Бог е изработил това дикаиус. lähtökohdan. Minä olen nyt siinä. И аз съм точно там на тази праведност. Аз седя там. Minä olen nyt Аз съм сега vanhurskas. праведен. Koska minä olen Jeesuksessa. Защото аз съм в Исуса. En huomenna. Не утре. Ja monet ajattelevat. И много хора мислят. Той ще бъде. Tämä on armo. Това е милостта. Toinen asia, Второто нещо, missä hyvin helposti sekoitetaan, което доста често е обърквано, on syntinen е грешника, ja pyhä. е грешното и праведното. Ja hyvin monta kertaa И много често opetetaankin, дори това се проповядва, това се говори, uskovainen че вярващия on yhtä aikaa през същото време, едновременно, syntinen ja pyhä. е грешен и свят. Nyt me luetaan, mitä Paavali lukee. Но нека да погледнем какво Павел казва за това. Me menemme tänne 5. lukuun. Сама, промалайс. Joo, roomalaiskirja. Ние ще отидем на 5 глава от Римляни. Ja 19. И 19 стих ще прочетем. Защото, както чрез непослушанието на единия човек станаха грешни мнозината, така и чрез послушанието на единия мнозината ще станат праведни. Nyt tässä puhutaan ensiksi Aadamista. Тук в началото на този стих се говори за Адам. Ja Първият Адам. Paavali sanoo, И Павел казва, Aadamin tottelemattomuuden tähden заради непослушанието на Адам, monista tuli syntisiä. Ihmisistä tuli syntinen. от човеците станаха грешни. Mitä on olla syntinen? Какво значи да си грешен? Syntinen luonne, Грешна природа, грешен характер. se periytyy. Тази грешна природа се пренася. Тя се от потомство на потомство. Kun lapsi alkaa kasvamaan, И когато детето започне да расте, se Aadamin perintö, точно това наследство на Адам, se tulee esiin. това излиза наяве. Kun minä olin vähän yli 1-vuotias, Когато бях 11 годишен, ja minä kävelin tuolla lattialla, opettelin kävelyä. Kävelin lattialla. 11 годишен. 1-vuotias. Той казва, една година, когато е бил. Той се е опитвал да върви по пода. Minun äitini kertoi, Моята майка каза, että minä olin erikoistunut menemään kukkaruukkujen kimppuun. Моята майка казваше, че аз бях се специализирал да отивам и да хващам цветята и да ги изтръгвам.
от саксията. Minä menin ja otin ne mullat lattialle sinne. И започвах да чукам цветето на пода и пръста да я пръскам. Ja äiti sanoi, ei Hannu, sinä et saa tehdä näin. А майка ми казваше, ти не можеш, не трябва да правиш така. Ja sitten minä opin eroittamaan. И аз започнах да правя разлика. Milloin äiti oli vihainen? Моята майка досваше се от това. Ja mä näin kukaan. И когато аз гледах цвети, Minä lähdin menemään sitä kohti. и аз отивах полека към цветето. Ja sama minä katsoin, näkeekö äiti. И гледах майка ми наблизо ли е, да ме гледа. Aadamin luonne alkoi vaikuttamaan. Природата на Адам почваше да се проявява в мен. Amen. Se oli peritty. Това беше наследството, дето идва от Адам. Ja ihminen tekee syntiä. И човек прави грехове, Koska se luonne on hänessä. защото неговата природа си е такава. Ja tätä Paavali tarkoittaa. И точно това Павел иска да каже. Aadamin tottelemattomuuden tähden Заради непокорството на Адама, meistä tuli syntisiä. ние станахме грешни. Totta kai me ymmärrämme, Разбира се, ние разбираме, ettei Jumala tuomitse sitä pientä muutaman vuoden ikäistä lasta kadotukseen. че Господ няма да отиде да осъди едно съвсем малко детенце, което върши някакви пакости. Koska hän on vielä ymmärtänyt. Защото то все още не го разбира напълно. Mutta se alkaa vaikuttamaan kuitenkin. Но въпреки всичко виждаме, че Адамовата грешка и неговото непокорство започват да работят в детето. Ja nyt on Jumalalla on kaksi sellaista keinoa. И Господ имаше два начина, Kuinka hän ratkaisee ongelmat. за да може да разреши този проблем. Syntiongelma. Този проблем с греха. Ensiksi on Jeesuksen veri. Първото нещо беше кръвта на Исус. Kun me tulemme uskoon, Когато ние повярваме, niin Jeesuksen veri puhdistaa meidät. кръвта на Исуса ни очиства Kaikesta от synnistä. всички грехове. Halleluja. Ja toinen on risti. И второто нещо беше кръста. Mikä on ristin merkitys? Какво е значението на кръста? Miksi Jeesuksen piti kuolla? Защо Исус трябваше да умре на кръста? Nyt roomalaiskirjeen 6. luvussa puhutaan. В 6 глава на Римляните се говори, Meidän vanha ihmisemme че нашият стар човек, on hänen kanssaan стара природа, on hänen kanssaan ristiin. той беше разпнат заедно с Исуса на кръста. Ja nyt Paavali sanoo tässä Raamatun paikassa, mikä me luettiin. И тук, където прочетохме, Павел казва, ihminen tulee vanhurskaaksi. че човек става праведен Yhden kuuliaisuuden kautta. чрез единия, който беше послушен. Jeesuksen kuuliaisuuden kautta. Чрез послушанието на Исуса, Ihmisestä tulee vanhurskas. човек става праведен. Aadamin perintö Адамовото наследство, on syntinen ihminen. това е грешният човек. Mutta kun me tulemme Jeesukseen, Но когато ние дойдем при Исуса, niin silloin astuu voimaan risti.
тогава идва в сила кръста ja veri. и кръвта. Ja nyt sanoma rististä. И така посланието от кръста. Paavali sanoo, Павел казва, meidät on ristiin naulittu. ние сме разпнати на кръста. Ja se tarkoittaa И sitä, това означава, että se syntinen ihminen че нашия грешен човек вътре on Kristuksen kanssa ristiin naulittu. беше с Христос разпнато на кръста. Ja nyt monilla meillä on yksi ongelma. Ама много все още имат доста голям проблем. Kun minä katson itseeni, Когато гледам на себе си, siellähän se vanha Hannu on. то още май стария Петър вътре. Kun mä katson itse, siellä se on. Там си е. Никъде не е изчезнал. Mutta Но mitä on uskovainen? Millainen on uskovainen ihminen? какъв е вярващия човек? Hän katsoo siihen, mitä Jeesus on tehnyt. Той не гледа на себе си, ами гледа на Исуса, какво Исус да прави. Raamattu sanoo, Библията казва, meidät on hänen kanssaan ristiinnaulittu. ние сме са разпнати с Него на кръст. Ja minä uskon sen, mitä Raamattu sanoo. И аз вярвам в това, което Библията казва. Halleluja. Ja nyt Paavali jatkaa. И така Павел продължава. Meidät on yhdessä hänen kanssaan ristiinnaulittu. Ние сме заедно с Него са разпнати на кръста. Roomalaiskirjeen 6. luku. В 6 глава на посланието към римляните. Ja sitten se on jae 5. Това е 5 стих. Ja sitten meidät on yhdessä hänen kanssaan. И след това ние заедно с Него Herätetty kuolleista. сме възкресени от мъртвите. Halleluja. Nyt Jumalan suunnitelma oli. И така Божият план беше. Koska Peter oli niin paha mies. Понеже Петър беше много лош човек. Hannu oli niin paha mies. Ханно беше много лош човек и той. Hän oli syntinen ihminen. Пълно грешен човек. Hänet pitää tuomita. Той трябва да бъде осъден. Ja milloin meidät tuomittiin? И кога ние бяхме осъдени? 2000 vuotta sitten Преди 2000 години. Jumala näki. Господ видя, Tulee syntymään sellainen mies kuin Peter. ще се роди един мъж на име Петър. Niin, ja Hannu. И Хан. Ja Jeesus teki valmiiksi kaiken. И Исус извърши всичко, го направи готово. Ja nyt tapahtui ihmeellinen asia. И тогава стана нещо чудно. Raamattu sanoo, Библията se казва, on Jumalan teko, това е Божие дело, että te olette Kristuksessa. че вие сте в Христа Исуса. Jumala näki tulevaisuuteen. Защото Бог видя в бъдещето. Jumala näki sinut syntisenä ihmisenä. Господ те видя, че си грешен. Otti sinut ja asetti Jeesukseen. Вземате и те постави в Христос. Tämä kuvaa Jeesusta. Това е Исус. Той играеш Исус, нали? Raamattu sanoo, Библията me казва, olimme yhtä hänen kuolemassaan. ние бяхме заедно с Исуса в смъртта му. Nyt minä olin yhtä hänessä.
аз съм сега заедно с него едно. Ja nyt kun Jeesuksen läpi laitettiin naula, И когато на Исус ръцете и краката бяха прободени, se naula meni minun käsieni läpi. пироните минаха през двете ръце. Minä olin hänen kanssaan. Защото аз бях заедно с него на кръста. Syntinen Hannu tuomittiin. И грешния Ханно беше разпнат. Беше осъден. Ja Paavali sanoo, И Павел казва, te olette kuolleet. вие сте умрели. Ja minä uskon, mitä Raamattu sanoo. И аз вярвам това, което Библията казва. Minä en katso enää tänne, Аз не гледам тука, vaan mä katson tänne. но аз гледам тука. Mä katson Jeesukseen, Аз гледам на Исуса, koska minä olen uskovainen. защото аз съм вярваш. Amen. Ja sen jälkeen И след това Jeesus laitettiin hautaan. Исус беше положен в гроба. Ja kun hän nousi 3. päivänä, И когато той възкръсна на третия ден, Paavali sanoo, Павел казва, minä olin hänessä аз бях в него. ja nousin uutena ihmisenä. И аз възкръснах заедно с него като нов човек. Ja Paavali sanoo, И Павел казва, joka on Kristuksessa, който е в Христос, hän on uusi luomus. той е новото създание. Se mikä on vanhaa, Онова, което е старото, on kadonnut. то вече го няма, премина. Ja tämä on armoa. И това е милостта. Ja nyt minä en enää ole syntinen, И аз сега не съм грешен, vaan minä olen Jeesuksessa vanhurskas. но аз съм в Исуса праведен. Minä olen pyhä. Аз съм свят, Sinä olet pyhä. ти си свят, Sinä olet puhdas. ти си чист. Halleluja. Saanko tuota valkoista? Може ли нещо бяло? Se valkoinen. Пишете. Okei. Окей, Атланта. Halleluja. Алелуя. Tämä kuvaa Това означава Jeesusta Исус ja hänen puhtauttaan, и неговата чистота, бялото, hänen vanhurskauttaan. неговата праведност. Ja nyt hänen ylösnousemuksessaan И сега в неговото възкресение tämä puhtaus тази чистота annettiin minulle. се беше дадена на мен. Ja Jumala näkee meidät puhtaina. И Господ така ни вижда като чисти. Halleluja. Ja monta kertaa И много пъти me epäonnistumme uskon elämässä. ние така малко не ни върви в живота, вярващия живот. Koska me itse yritämme tulla hyviksi. Защото ние сами искаме и се мъчим да станем по-добри. Ja kelvata Jumala. И да можем да угодим на Господа. Emmekä ymmärrä, А не можем да го разберем, että Jeesuksessa че в Исуса me kelpaamme Jumala. тогава ние сме угодни на Господа. Halleluja. Само тогава. Ja mä oon joskus sanonut, И някой някой път съм казвал, vaikka sinulla olisi ikää 100 vuotta, дори и да се на 100 години, ja sinulla ei olisi kuin yksi hammas suussa, дори да имаш
Останал само един зъб в устата си. Niin Jumala näkee sinut kauniina. Господ те гледа като много красив. Jeesus näkee sinut kauniina. Господ да гледа нас като Исус не вижда нас като най-красиви. Raamattu sanoo, me olemme hänen morsiamensa. Защото Библията казва, че ние сме неговата годеница. Ja hän katsoo meitä И той ни гледа ja sanoo, и казва: sinä olet ihana. ти си чудесен, Minä rakastan sinua. защото аз те обичам. Minä rakastan sinua. Аз те обичам. Halleluja. Ja meidän miesten on vaikea ajatella tätä asiaa. За нас, мъжете, малко е по-трудничко да разберем тези работи. Че да обича някой. Mutta seurakunta on Kristuksen morsian. Но църквата е годиницата Христова. Ja minä uskon, И аз вярвам, että kun Jeesus tulee, че когато Исус дойде, hän löytää puhtaan morsian. ще намери една чиста годиница. Paljon saarnataan, Много се проповядва, että kun Jeesus tulee, че когато Исус дойде, niin ei ole uskoa maan päällä. няма да има вече вяра на земята. On otettu tämä yksi Raamatun paikka. Но това е едно място в Библията. Ei ole uskoa. Няма вяра. Kun Jeesus tulee sulhasena, Когато Исус дойде като годиник, hakemaan morsia. за да посрещне своята избраница, Seurakunta on morsia. църквата е неговата годиница, Niin minä kysyn. тогава аз питам. Jeesus tulee. Исус идва Hän katsoo, missä mun morsia? и гледа, къде ми е годиницата, бе? Missä minun morsia? Къде ми е годиницата? Hän ei näe sellaista morsianta, Той не гледа такава, не вижда такава годиница, joka on tällainen vai koko. която е такава през цялото време. Mä olen niin huono, mä olen niin Аз съм толкова лошо, аз съм толкова лошо. О, Господи. Kun Jeesus tulee, Когато Исус дойде, hän löytää kauniin morsian. той трябва да намери една красива годиница, Jonka hän on puhdistanut, която той е очистил, joka rakastaa hän Jeesusta. която обича Исуса. Ja Raamattu sanoo, И Библията казва, siinä on rakkaus. това е любов. Ei siinä, että me rakastimme, Не, че ние възлюбихме, vaan että Jumala rakasti meitä. но че Бог нас възлюби. Kukaan ei voi rakastaa Jumalaa Никой не може да обича така Бога, ennen kuin hän ensin ymmärtää, преди да е разбрал kuinka paljon Jumala minua rakastaa. колко много Бог го обича. Kukaan ei voi rakastaa Jeesusta Никой не може да обича Исуса, ennen kuin hän ymmärtää, преди да е разбрал kuinka paljon Jeesus minua rakastaa. колко много Исус ме е обича. Ja nyt kun me julistamme tätä armoa, И когато ние проповядваме тази милост, meidän sydämemme avautuu. тогава нашето сърце се отваря. Kaikki on lahjaa. Всичко е подарък. Kaikki on ilmaista. Всичко е безплатно. Raamattu sanoo, Библията казва, Jumala rakasti, kun me olimme vielä syntisiä. Бог ни обичаше още когато бяхме грешници. Moni uskovainen yrittää omilla teoillaan olla puhdas ja kaikki kunnossa. Много вярващи се опитват да се представят като чисти, святи и едва ли не ореол на
главата. Mutta kun me olimme vielä syntisiä, Но все още, когато бяхме още грешници, hän rakasti meitä. Той ни обикна. Ja Jumala rakastaa tänä iltana И Бог обича и тази вечер syntistä ihmistä. този, който е грешник. Hän haluaa ottaa hänet Той иска да го приеме, да го вземе. ja haluaa, että se ihminen ymmärtää, И иска, защото този човек да разбере, että Jeesuksessa че в Исуса hän on pyhä. Той е свят. Halleluja. Tämä on ilmaista. Това е безплатно. Tämä on armoa. Това е милост. Halleluja. Minä rakastan Jeesusta. Аз обичам Исуса. Minä rakastan Jeesusta. Обичам Исус. Mä rakastan keskustella hänen kanssaan. Обичам да говоря за Него. Minä rakastan puhua hänestä. Обичам да разговарям за Него. Minä rakastan julistaa häntä. Обичам да проповядвам за Него. Hän on ihana. Той е чудесен. Halleluja. Ja mä iloitsen, И аз се радвам, kun minä näen ihmisiä, когато виждам хора, jotka ymmärtävät, които разбират ottavat vastaan и приемат Jumalan rakkauden. Божията любов. Koska minä tiedän, Защото знам, että Jeesus iloitsee. че Исус за това се радва. Raamatussa kerrotaan tapaus. Библията се говори за една случка, Kun Jeesusta pyydetään ateriaan, когато Исус беше поканен в един дом да яде. fariseus pyytää häntä syömään kotiinsa. Един фарисей го покани да обядва заедно с него в неговия дом. Ja nämä fariseukset tunsivat lain. И имайте предвид, че фарисеите те познаваха Божия закон. He tunsivat Jumalan sanan, Те познаваха Божиите писания, mutta eivät tunteneet Jumalaa. но не познаваха самия Бог. Ja Jeesus menee tämän fariseus Simonin luokse. И Исус отиде при този фарисей Симон в неговия дом. Ja fariseus tietää, Фарисея знаеше, että Jeesus tuntee Raamatun. че Исус знае писанията. Ja hän tietää, että Jeesus on puhunut. Знаеше, че Исус е говорил, Että hän on Jumalan poika. че Той е син на Бога. Ja että hän on Jumalan lähettämä Messias. Че Той е изпратен от Бога Месия. Ja he käyvät syömään. И те посядват така да се нахранят. Ja nyt kun juutalaiset söivät, И когато юдеите се храниха, he söivät tällaisessa asennossa. те се храниха ето в това положение. Pöytä oli siinä ja he söivät tästä. Тук беше трапезата и те се похапваха и се попиваха. Ja Jeesus on siinä aterialla. И Исус беше там на трапезата. Hän on juutalainen mies. Той беше юдеин, Pyhä mies. свят човек. Ja juutalaisilla oli tarkat säännöt. И юдеите имаха много строги правила. Mikä on väärin ja mikä on oikein. И знаеха кое е правилно, кое не. Ja yhtäkkiä И изведнъж tulee nainen. идва една жена. Ja Raamattu sanoo, И Библията казва, hän on syntinen nainen. тя беше грешница, Prostituoitu. проститутка. Ja ihmisiä on syömässä siinä Jeesuksen kanssa. И имаше там хора, доста други, които се храниха заедно с Исус. Ja se nainen tulee Jeesuksen taakse, sanoo Raamattu. И Библията казва, че жената дойде при Исуса зад него. Така. Ja hän alkaa itkemään. И започна да плаче. Ja
Ja hän itkee Jeesuksen jalkojen juurella. И тя започна да облива краката на Исус със сълзи. Ja kastelee hänen jalkansa. И да ги мокри с сълзите си. Ja Jeesus antaa naisen tehdä sen. И Исус ги разрешаваше да прави това. Sitten tämä nainen kastelee Jeesuksen jalat. И Kuivaa Jeesuksen jalat. И след това жената започна да ги изтрива краката му с косата си. Ja Raamatussa sanoo, Библията казва, että tämä fariseus ajatteli, че фарисея помисли. Hän nimittäin kauhistuu. Той направо се ужаси. Ja hän ajatteli, И се помисли. jos tuo mies on Jumalasta, Абе, ако той човек, както казва, че е от Господа ja hän on profeetta, и се представя за пророк, hän tietää, би трябвало да знае minkälainen tuo nainen on. каква е тая жена, Että hän on syntinen. че тя е грешница. Hän ei ymmärrä, Тя, кога? fariseus. Фарисея не разбираше Miksi Jeesus antaa tämän tapahtuman? защо Исус разрешаваше това да стане. Koska nyt Raamattu sanoo, Защото Библията että казва, tällainen nainen pitää kivittää. че според Библията беше така, че такава една жена трябваше да бъде побита с камъни. Jos joku teki aviorikoksen, Ако някой имаше изневяра, se piti kivittää. трябваше да бъде убит с камъни. Raamattu sanoi niin. Така Библията казваше. Ja jos Jeesus uskoo Raamattuun, И ако наистина Исус почиташе Библията, miksi hän antaa sen naisen olla siinä? защо тогава даде правото на тази грешница да отиде? Koska Raamatun mukaan hän on saastainen. Защото според Писанията той, Исус, стана нечист, когато тя се допря до него. Ja Jeesus, Raamattu sanoo, И Библията казва. Jeesus tietää mitä tämä fariseus ajattelee. Исус знаеше какво този фарисей си помисли. Ja hän sanoi hänelle, И той му каза, minulla on jotakin sanottavaa siitä. аз имам нещо да ти кажа. Oli kaksi velallista. Имаше двама длъжници. Toinen oli velkaa pienen summan. Един имаше по-малка сума за дълг, Ja toinen oli suuren summan. а другия имаше по-голяма сума за да се издължава. Ja tämä velkoja И тези заеми, които бяха взели, päätti antaa molemmille anteeksi. този, който и беше дал заема, реши и двата заема да ги опрости. Ja Jeesus kysyi fariseukselta, И Исус попита фарисея, kumpiko rakastaa enemmän sitä velkojaa? кой от двамата длъжници ще обикне този, който им беше взел и който им прости дълговете? Joka on paljon velkaa? Който имаше по-голямия Vai se, дълг joka on vähän velkaa? или който имаше по-малкия дълг? Se, joka on paljon velkaa. Който има по-голям дълг. Nyt me näemme tässä merkillisen asian. И в това виждаме много така знаменателно нещо. Jos ihminen ajattelee, Ако човек си мисли, minä olen niin onnistunut. аз доста добре съм успял в живота. Olen niin hyvä uskovainen. Ами дори в вярата, така, доста съм добре. En minä heistä tiedä.
Anteeksi? En tiedä, heistä he eivät ole niin hyviä. Не знам за другите колко са добри. Minä olen vähän tehnyt pahaa. Аз съвсем малко може да съм вършил така лоши работи. Kun minä saan sen vähän anteeksi, Когато аз получа за малкото нещо, което съм грешил, прошка, niin minä vähän rakastan. малко и ще обичам. Mutta jos minä tiedän, Но ако аз знам, minä olen ihan mahdoton. че аз съм направо невъзможен, Minä olen itsessäni niin huono. аз съм толкова лош, Minä tarvitsen Jumalaa. аз се нуждая от Бог. Minä tarvitsen armoa. Аз се нуждая от милост и то голямо. Ja minä tulen Jumalan eteen. И аз отивам пред Бога. Ja minä ymmärrän. И аз разбирам. Jeesus on kaiken maksanut. Исус е всичко платил. Ja kun minä saan kaiken tämän anteeksi, И когато аз получа прошка за всичко това, което съм вършил, minä rakastan paljon. тогава аз обичам много. Jos sinä ajattelet, Ако ти мислиш, minä olen niin huono, много съм лош, olen niin epäonnistunut. и направо съм нещастник. Ja sinä seisot Jumalan edessä tällä. И стоиш пред Господа. Ja sinä ymmärrät. Тогава разбираш. Jeesus on kaiken maksanut. Jeesus on kaiken maksanut. Исус за всичкото е платил. Halleluja. Sinä rakastut häneen. Ти го обикваш. Halleluja. Ja nyt, miksi Jeesus kohteli sitä naista niin? И сега, защо Исус не изгони жената? Miksi Jeesus antoi sen syntisen naisen olla siinä? Защо Той остави грешницата да бъде там до Него? Vaikka Jumalan laki sanoi, että se pitää tuomita. Въпреки, че закона казваше, че тя трябва да бъде осъдена. Miksei hän tuominut sitä Защо naista? Той не я осъди? Koska Jeesus oli matkalla Защото Той, Исус, беше на път Kolkatalle към Голгота, kuolemaan sen naisen puolesta. за да умре и за тази жена. Amen. Raamattu sanoo, Библията казва. Jeesus on Jumalan sana. Исус е Словото на Бога. Alussa oli sana. В началото беше Словото. Sana oli Jumalan tykönä. И Словото беше у Бога, при Ja Бога. sana oli Jumala. И Словото бе Бог. Ja sana tuli lihaksi. И Словото дойде и стана плът. Asui meidän И keskellämme. живя между нас. Ja tämä sana, И това Слово, lihaksi tullut sana, която дойде и стана плът, sanoo itsestään. тя казва за себе си. Minä en tullut tuomitsemaan, Аз не дойдох за да осъждам, vaan pelastamaan. но да спасявам. Sen tähden tämä sana ei milloinkaan tuomitse uskovaa. И нека да знаем, че това Слово никога няма да осъди вярващия. Halleluja! Yes, halleluja! Olen ollut Venäjällä semmoisissa paikoissa. Бил съм в Русия на такива места, Että katto on näin matalalla. че тавана е толкова нисък, Siellä ei voi hyppiä. там не мога да скачам. Mutta täällä voi! Но тук мога! Jos me uskovat elämme vain kirjaimen mukaan, Ако вярващия живее само с буквата, täällä sanotaan älä tee sitä,
Тук се казва, къде имаше това? Oletko rikkonut Jumalan sanaa vastaan tällä sanalla? Ти сгрешил да си словото, в словото пише така и така. Ja uskovat olevat tällaiset. И вярващите така се плашат. Mutta nyt tämä sana Но сега точно същото слово. tuli ihmiseksi. То дойде и стана човек. Стана плът. Halleluja. Se sana, Това слово, Jumalan käsky. Божиите заповеди. Älä kumara muita jumalia. Не да се покланяш на други богове. Kunnioita isäsi ja äitiäsi. Почитай баща си и майка си. Älä varasta. Не дай да крадеш. Älä tee huoria. Не дай да Älä прелюбодействаш. tapaa. Не дай да убиваш. Nyt tämä kaikki oli Jeesuksessa. Сега всичко това беше вътре в Исуса. Hänessä oli kaikki Jumalan sana. В него беше цялото слово. Ja kun hän tuli ihmiseksi, И когато той дойде и стана човек, hän täytti kaikki 10 käskyä. той извърши, изпълни цялото Слово Божие, всички 10 Божи заповеди и всички други. Sana täytti ne itse. Словото беше изпълни само себе си. Halleluja. Hän eli puhtaan ihmisen elämän. Той живя един чист човешки живот. Ja kun hän kuoli ristillä, И когато той умря на кръста, hän sanoi, когато умираше на кръста, той se каза, on täytetty. извършено е. Свършено е. Hän täytti Jumalan lain sen naisen puolesta. Той изпълни закона и заради тази жена. Ja sen tähden Jeesus ei tuominut sitä naista, Затова той, Исус, не я осъди. koska hän eli puhtaan elämän sen naisen puolesta. Защото той живя чистия и свят живот и заради тази жена. Ja Paavali sanoo, И Павел каза Roomalaiskirja 50, в Римляните 5:10. me pelastumme Ние се спасяваме hänen elämänsä kautta. чрез неговият живот. Halleluja. Ja tämän puhtaan elämän tähden, И заради този чист живот, kun hän vuodatti verensä, когато той проливаше кръвта си, se ei ollut Aadamin syntinen veri. това не беше Адамовата мръсна кръв, грешна кръв. Hän sikisi pyhästä hengestä. Но той, Исус, беше зачнат от Святия Дух. Ja hänellä oli puhdas veri. И той имаше една чиста кръв. Ja hän säilyi lankeamattomana. И той се запази без да се греши, без да падне. Ja kun ristillä vuoti tämä veri, И когато на кръста тази кръв се проливаше, se kykenee puhdistamaan sinut ja minut. тя можеше да изчиства и мене, и тебе. Joka päivä. Всеки ден. Joka päivä. Всеки ден. Huomenna. Утре. Veri on voimassa. Тази кръв има силата. Ja kun minä olen Kristuksessa, И когато аз съм в Христос, se veri on voimassa. тази кръв действа. Se puhdistaa minut automaattisesti. Тя ме очиства автоматично. Halleluja. Minä en katso itseäni, Аз вече не гледам на себе си, vaan minä katson evankeliumin sanomaa. но аз гледам на благовестието. Halleluja. Halleluja. Me olemme sovitelleet Ние сме изкупени hänen kuolemansa kautta. чрез неговата смърт. Ja pelastumme. И се спасяваме. Se tarkoittaa. Това означава, Pelastus tarkoittaa joka päivä. спасението означава всеки ден.
Meitä ei voi synti enää tahrata, kun me olemme Kristuksessa. Когато сме в Исуса, тогава греха не може да ни опетнява. Koska se veri puhdistaa koko ajan. Защото кръвта на Исуса ни очиства през цялото време. Ja jos veri lakkaisi olemasta voimassa, И ако кръвта престане да има тази сила, me olisimme välittömästi erossa Jumalasta. тогава ние бихме били веднага отдалечени от Бога. Mutta veri on voimassa. Но кръвта има силата. Sinä olet puhdas. Ти си чист. Ja Raamattu sanoo, И Библията казва, kun me valkeudessa vaellamme, когато в светлината вървим, niin kuin hän on valkeudessa, както Той е в светлината, niin meillä on yhteys keskenään. тогава ние имаме общение помежду си. Ja Jeesuksen veri И puhdistaa Исусовата кръв ни очиства jokaisesta от synnistä. всеки грях. Huomaa, tässä on kaksi asiaa. Тук има две неща. Jos me valkeudessa vaellamme, Ако в светлината ходим, siis или tässä on valkeus. тук е светлина, Ja minä vaellan tässä valkeudessa. и аз се движа в светлината. Ymmärrätkö? Разбираш ли го? Kun olet Jeesuksessa, Когато си в Исуса, sinä olet valkeudessa. ти си в светлината. Ja missä Jumala asuu? И къде Бог живее? Jumala asuu valkeudessa. Бог живее в светлината. Ja minä olen nyt Jumalan yhteydessä. И аз съм в общение с Бога. Amen. Paavali sanoo, Павел казва, meidät on siirretty ние сме прехвърлени pimeyden valtakunnasta от царството на тъмнината Jumalan valtakuntaan. в Божието царство. Nyt jo, Вече сме. ei vasta kuoleman jälkeen, Не след смъртта. vaan nyt. Сега още. Ja Paavali sanoo, И Павел казва, me olemme veren tähden ние заради кръв, чрез päässeet кръвта, lähelle Jumalaa. ние можем да се приближим при Бога. Tämä kuvaa nyt Jumalaa. Tässä on nyt Jumala. Той каза, извинявайте, аз ще ви покажа, това е Бог, да кажем. Taivaallinen Isä. Небесният Отец. Ja mä olen päässyt lähelle häntä. И аз идвам и съм близо до Него. Veren tähden. Заради кръвта, Koska minä olen puhdas, защото аз съм очистен. minä voin olla lähellä Jumalaa. Аз мога да се приближа към Отца. Yhtä lähellä kuin Jeesus. Както Исус може да се доближи. Koska minä olen Jeesuksessa, Защото аз съм в minä olen Исус. lähellä Jumalaa. Тогава аз мога да бъда близко до Бога. Joka päivä. Всеки ден. Ja mä vaellan valkeudessa. И аз ходя в светлината. Ja nyt Johannes sanoo, И сега Йоан казва, että kun minä olen valkeudessa, когато аз съм в niin светлината, Jeesuksen veri puhdistaa. тогава Исусовата кръв ме очиства Kaikesta synnistä. от всички грехове. Ja nyt kun ajattelet, И когато се помислиш, jos minä olen valkeudessa, ако съм в светлината, teetkö mä sitten syntiä? тогава мога ли да правя грехове? Koska Raamattu sanoo, että veri puhdistaa minut jokaista synnistä. Защото тази кръв, каза Библията, че ни очиства постоянно. Se tarkoittaa sitä, Това означава, että minä en omien tekojeni puolesta ole täydellinen. че аз не заради мои дела мога да бъда чист или мога да бъда съвършен.
аз не мога да бъда. Sen tähden minä tarvitsen verta joka hetki. За това аз се нуждая постоянно от кръвта на Исус. Joskus aamulla minä herään väärällä jalalla. Nousen ylös. Някой път аз ставам с грешния крак. И съм Ja tulee huonoja, не целият ден. tulee huonoja ajatuksia. И идват лоши мисли. Mitkä ei ole oikein. Кое тогава е правилното? No mitä Jumala teki? Какво Бог прави тогава? Jumala ei heitä minua pois valkeudesta. Бог не ме изхвърля от светлината. Jos pieni lapsi epäonnistuu, Ако едно малко детенце не успее да направи нещо, kun hän on alle 1-vuotias, да кажем да върви, когато е още под 1 година ja opettelee kävelemään, и иска обаче да върви, kun hän lankeaa, когато пада, äiti ja isä eivät potkaise lasta. майката и бащата не го подрътват детето. Sinä olet niin huono nyt. Много се лошо. Ei. Не. Kun me lankeamme, Когато ние падаме niin me olemme siinä valkeudessa. и сме все още в светлината, Meillä tulee huonoja sanoja. и дойде някой дума така лоша в устата. Jumala ei heitä meitä pois sieltä. Господ не ни изхвърля. Koska От светлината. meille tapahtuu asioita. Защото някой път се случват такива неща. Me olemme uusi luomus, Но ние сме ново създание. mutta meidän oma tämä mielen, Но нашите мисли, meidän sielumaailma, нашия душевен свят, meidän tunteet нашите чувства eivät ole vielä pyhittyneet. не са съвършени, не са святи. Amen. Ja sen tähden И за това me tarvitsemme verta koko ajan Jeesuksen ние verta. се нуждаем от Исусовата кръв всеки. Mutta silloin kun me tiedämme, Но тогава, когато ние знаем, että me teemme väärin, че ние сме постъпили грешно, me emme käännä selkää Jumalalle. ние не обърнем гръб на Бога. Nyt Jumala ei mua enää rakasta. Вече Господ май не ме обича. Jumala rakastaa meitä silloin. Господ ме обича и тогава. Me pysymme siinä valkeudessa. Но нека да стоим в светлина Ja me jatkamme eteenpäin. и да продължаваме пътя. Jeesus, minä tiedän. Исусе, аз знам, Minä en ole vielä täydellinen. че аз не съм все още съвършен. Käytöksen puolesta. На практика. Mutta sinun veresi puhdistaa. Но Твоята кръв ме очиства. Koska minä olen sinussa. Защото аз съм в Тебе. Amen. Ja Jeesuksen veri puhdistaa. И Исусовата кръв очиства. Amen. Joka päivä. Всеки ден. Amen. Me rukoilemme. Ще се молим. Logliden sinulle för elkinnon och det fejkman. Ishigala ordet hennes sanna och kristiska. Random sperar och korbikas gärna formen samma. Lever i kissan och avtever i de kamerorna av sagt. Därför att right breed. Jeesus, sinä näet oman lammaslaumasi tässä. Исусе, Ти виждаш своето стадо. Ja Jeesus, vielä sinun nimessäsi mä haluan siunata meitä. И в Твоето име аз искам да ги благословя. Jeesus, laske juuri nyt oma kätesi heidän nyt. Господи Исусе, простри своите ръце над тях. Точно сега. Jeesus, kiitos, että sinä otat heitä. Благодаря Ти, Исусе, че Ти ги приемаш.
ja sinä painat heidät rintaasi vastaan. И ти ги притискаш до гърдите си. Niin, että he saavat